सीताराम जय जय राम सीताराम जय जय राम सीताराम। Различни приятели, благодарение на Шрила Прабхупада, нашите духовни учители, стигнахме до развръзката на неразказаните истории от Рамаяна. Не след дълго Хануман взел мридангата и започнал да води киртана. Хануман скачал на високо от екстаз и пел със умайния си глас, а децата го следвали. Така в пълно блаженство те започнали да обикарят цялата гора. Лава и Куша седели и се забавлявали страхотно. «Давай, давай, продължавай! И въобще не се връщай!» смеяли се те. «Що за армия е това? Каква смешна маймуна!» Беше много дълго време от Хануман нямало никаква вест. Рамачандра взел решение. «Тръгваме!» И така той потеглил към брега на река Тамаса, заедно с Васишта, Вишвамитра, Гаутама, други святи личности. Само секунда. Тук може да се активира. Извинявам се за техническото отклонение. Така в пълно блаженство те започнали да обикарят цялата гора и потегнали към брега на река Тамаса, заедно с Васишта, Вишвамитра, Гаутама, други святи личности и по-изтъкнатите граждани на Айодия. И там Лава и Куша се играели близо до белия кон и въобще не им обърнали никакво внимание. Те напълно игнорирали Рам и неговата свита, сякаш не ги виждали. Всички били вперили очи в красивите деца и никой не промълвил нито дума. Най-накрая Рамачандра разкъсал тягостното мълчание и извикал: «Лава, Куша, елате при мен! Кой си ти? И с какво право не заповядваш? Ако искаш да разговаряш, ти си този, който трябва да дойде при нас. Аз съм господаря на Айодия. Дори и да е така, ние сме принцове, които живеят в ашрама на великия Валмики Муни. Това означава, че сме синове на мъдрец, а да заповядваш на мъдрец нито е правилно, нито е възможно». Тогава Рамачандра слязал от колесницата си, дошъл при тях и ги погарял по главите, като казал: «Успокойте се, моля ви, бъдете по-търпеливи. Само не за да пази престижа на Кшваку династията, направи всичко това. Ние не искаме обяснение. Къде са стрелите ти? Страхът ти е да се сражаваш с нас? Не, няма да се бие. Само една стрела и всичко е свършено. Ха! Какво самочувствие! Когато 14 000 пияници нахлуха в Джанастан, те се лутаха насам натам, не знаете как да се сражават и на къде да отидат. И ти успя да унищожиш тази тълпа с една стрела. Браво! Голяма слава! Ние знаем Рамаяна много добре. И сега си въобразяваш, че можеш да направиш същото. Да не мислиш, че ще ни изплашиш?» «Така я признавам. Те бяха слаби, а вие сте силни. Но щом сте силни, трябва да сте и интелигентни. Ако сега вашия гуру види какво сте направили, няма да е удовлетворен и ще ви спре. Всъщност, имате ли неговите благословии? Питахте ли го въобще преди да започнете тази война? А ти поиска ли благослови от своя гуру, за да изгониш майка Сита в гората? Попита ли Васишта?» Рамачандра замълчал, тъй като това била самата истина. Той не бил поискал разрешение от Васишта преди да осъди незнание майка Сита. «О, нема не си питал своя гуру за такова важно нещо. Значи за теб наставленията на духовния учител нямат никаква стойност. За теб правилата не важат, а не задължаваш ние да ги следваме. Защо? Само защото си голям, а ние сме малки, така ли? А къде са стрелите ти? Хайде, приготви си за бой!» Рамачандра се обърнал с наведена глава и се запътил към колесниците си. Качил се в нея, погледнал Лава и Куша и казал: «Може би това трябва да стане». Докоснал вода и се протегнал към стрелата си. Докато трябва този разговор, Хануман пел и танцувал с другите деца. Но в един момент те решили да отидат при Лава и Куша, за да видят какво става с тях. Възвали Хануман за едно дебело дърво, докато той продължава в пълен екстаз да пее: «Рагу пати рагава раджарам, патита павана ситарам». «Е, къде отивате?» извикал той, като забелязал, че никой не повтаря след него.
Нека да пеем заедно. Имаме си важно служение в ашрама, отвърнали му те. А ти остани тук и брой колко ли са листата на това дърво. Нямаш друга работа. Хануман се опомнил. Със тъпота разкъсал въжетата и след миг бил на брега на реката. И какво да види? Двете малки момчета стояли изправени пред рам, а той се приготвил да докосне стрелата си. Всеки следващ момент може да стане непоправимото. Тук нещо не е наред, помисля си той. Трябва да извикам Вълмики. Хануман направо влетял в ашрама и извикал: Вълмики, учениците всеки миг ще бъдат убити, а ашрама ти ще стане на пепел. Рам е много гневен. Побързай! А в този миг навън, заедно с Вълмики, тичайки за всичките си сили, изскочила Сита. Сита? Възкликна Хануман. Ти си тук? Да, и това са децата ми. И тримата се спуснали като мълнии към брега. Децата стояли, очаквайки удара. Безгрешната стрела на Рама Чандра вече вибрирала на тетивата на огромният му лък. Било твърде късно. Тези последни традични и непознати редове от Рамаяна ми разказват как по един разтърсващ и трудно разбираем начин пред разпахнените очи на толкова много хора в този миг се разнесъл божествен глас. Спри! Какво правиш? Нема искаш да унищожиш собствената си династия! Рама Чандра бил като вкаменен. Сита! Помогнал той. Вълмики и Сита застанали пред него между Лава, Куша и бог Рама Чандра. Вълмики, извикал Рама Чандра и отдал почет на великия светец. От своя страна Вълмики му казал: Рам, това са твоите собствени деца. Защо не ги приемаш? Единственото, което те ги притеснява, е, че си осъдил Сита на изгнание. Чувайки думите на своя гуру, Лава и Куша разбрали. О, това значи е нашия баща. Затичали си към Рам и паднали в неговите лотоси гнезда. Сега съм толкова щастлив, заявил Рама Чандра. Единствените, които се усмелиха да спрят моя бял кон, необходим за извършването на Ашамеда, жертвоприношението, са всъщност моите деца. Вместо срам, това предизвиква в сърцето ми само радост. Лава, Куша, изправете се, елате. Аз наистина много съжалявам, че изпратих Сита в гората. Никога не бих направил такова нещо повторно. Лава и Куша прегръщали Рам. Всички хора ги възхвалявали, пеели и танцували от радост. Никой не очаквал такъв щастлив обрат. Бог Рама Чандра управлявал съвършено царството си 11 000 години и до ден днешен хората, слушащи този велик епос Рамаяна, копнеят да бъдат управлявани от такъв съвършен цар, върховната божествена личност. Разказват, че след Рама Чандра Лава и Куша управлявали съвършенно тази земя и тяхната династия продължила да съществува 14 поколения след началото на Кали Юга. Последният цар, техен потомък, нямал деца. Така се сложил край на Сурия Вамша, династията от велики кшатрии, царе, идващи от слънцето. В Шримад Бхагавата първа песен се казва: в 18-то си проявление Богът се появи като цар Рама, за да достави със дейностите си удоволствие на полубоговете, той прояви свръхчовешко могъщество, обозда Индийския океан и уби безбожния цар Равана, който се намираше на другия бряг. Шрила Джива Госвами цитира Матсия Пурана. Първият, който разказва за забавенията на бог Рама Чандра в този свят, е Брама. Тази изначална Рамаяна, която се състои от 1 милиард стиха, бе по-късно обобщена от Нарада и така предадена на мъдреца Вълмики. Вълмики Муни от своя страна е представил на човешкото общество по такъв начин, че хората да постигнат крайната цел на религията, постигането на екстатична любов към Бога и завръщането им обратно при него в духовния свят. Рама Чандра играе винаги по различен начин своите забавления всяка трета юга. Понякога Сита е отвличана от гората, понякога от двореца на Джанака, а друг път от Айодя. Но в основата си забавлението е същото. Равана е похитителят, а Рам унищожава демоните и утвърждава справедливостта и истината. Самият Бог ни е оставил тази прекрасна литература чрез мъдреца Вълмики, за да можем да чуем и разберем неговото появяване и дейности. И след като напуснем сегашните си тела, да не се връщаме повече в този тленен материален свят, на повтарящи се раждания и старост, болести и смърт, а да достигнем духовния свят, изпълнен с вечност, знание и блаженство.
Шри Шри Ситарам Лакшман Хануман Ки Джай. Шри Прабхупада Ки Джай.